нямаш много спирания. Може би три заради шесте смени. Сега дълъг пас за Спас Делев. Този път няма засада. Делев, Рехава е съпротивът срещу него. Може да шутира с левия крак. Прави го! 3-0! Спас Делев бележи за 3-0 в 90-та минута. Решава и крайни изход на тази среща. Близо до дясната града. Достатъчно високо, за да не може да реагира вратаря на гостите. 3-0 за ЦСКА.